Ето ни го картиченцето. Много е сладичко. Толкова е красиво. Почва да копае някаква дупка. Уникално. И натисто на едно място. Няма да стане там. То вече даже не се изстрахува. Като домашен любимец ми. Пипни го. А? Пипни го. Да, ще го пипна. Що не го пипнеш? Снимай му муцната отпреде. Я, отпреди да видим колко си красив. То си, те чопкаш нещо. Чуваш ли как или? Ага. Те ми правиш палатката. Ай, спирай го клипчето. Уникално.